Малко преди 10 часа протоколите от преброените бюлетини в 23-та районна избирателна комисия в столицата отпътуваха към Централната избирателна комисия. На тези избори отчитането на резултатите е преминало много по-бързо и спокойно, отколкото на президентските, местните и предишните парламентарни избори. Започнахме с първата секция някъде към 8 часа в зала Универсиада приемането. Това са подвижните секции, те са по-бързи, тъй като са с по-малко избиратели. По-бързо приключват с на резултата, идват първи. Последната секция приехме, мисля, към 5 часа сутринта. По-бързо е от гледна точка на това, че на миналата година бях президентски избори плюс референдум, т.е. имаше два протокола и разбира се много по-бързо от местните избори през 2015, когато секционните комисии трябваше да установят резултат в 5 протокола. Освен това, сега в момента в София сме 3 районни избирателни комисии, а не една, както беше през 2015 година. Така че да, бих казала, че по-спокойно от предходните два избора. Без проблеми премина и предаването на бюлетините в зала Арена Армеец. Там протоколите са се обработвали за около 40 минути. 17 експерти приемаха изборните книжа на общо 601 секционни комисии. Около двете зали имаше засилено полицейско присъствие.